Здравейки всички и аз сте на приятелите ми. Тук искам да ви покажа кръстче краба, който направи. Ето тук е кухнята, офиса, както ви... Тук е рецепцията, както знаете, кръстче краба рецепцията е лодка. Чакайте, не знам, защо съм го сложил. И спрете видеоклипа на пауза после, като ми видите инчантите на лука. Тук ще ги показвам. Лончвам всичко. Ето, проверката. Чакай, не мога да оцеля даже. Ето. Ето, крабчето отзаде, знам ти. Да, не знам защо се стълба, знам защо. Те варине е изход от моя. Кръстче краба си има така. Сете. Да, няма вода при кръстче краба, но аз реших да се сложа, защото ми харесва повече. Ето отидем тук. Имам и литра. И ето. Кръстче краба. И знамената. Са там също. Естествено, че са там. Задължително. Чао, хора!